Я сега отново поглеждаме напред и нагоре към паметника на връх Свети Никола. Там Христо Калофаров с първия си събеседник. Кой е той? Христо ще ни каже. Добро утро и честит празник отново. Добро утро, честит празник при мен е професор Пламен Павлов. Той е историк, преподавател, поет и публицист. Преподавател в Великотърновския университет. Да. Честит празник най-напред. Честит празник на вас и на всички българи, у нас и по целия свят, тъй като става дума за един много голям български ден. Да започнем от там, да направим едно сравнение. България от 1878 година и сегашната България. Коя е по-свободната държава според вас? През 1878 духът е бил много по-свободен, тъй като ние скъсваме с едно петвековно робство, както му казват нашите прадеди. Тук е малко се спори терминологично кое е вярно, но те го усещат като робство. Не случайно и за Ботев, и за Левски, и за Раковски, и за Вазов, нали, става дума за робия, т.е. за неравноправие. За едно положение, в което българският народ е поставен в унизително състояние. То това води до априлското въстание, до отключването на източния въпрос, който тогава се превръща в българския въпрос. За първи път ние сме обект в такава степен на цялото световно обществено мнение и на една невероятна вълна на солидарност с нашите прадеди в световен мащаб. А сравнението между политиците тогава и сега? Политиците, ако ги сравняваме, така рискуваме да изпаднем в някаква контрафактуалност и в политическа употреба на празника, но ние виждаме, че той сега се използва прекалено много за някаква неестествена политизация. Има крайни оценки, включително има оценка, че този ден нищо не значи, което е абсолютно невярно, тъй като самото ни връщане на картата на света, макар и с един предварителен, прелиминарен мирен договор, е изключително важно. Често се говори как този договор фактически в него не нямало въобще дума за България. Това е категорично невярно. Букурешките български емигрантски вестници публикуват Свети Стефанския договор, както го наричат те. В пълния му текст там се виждат картата на България, точките на нейната граница, включително спрямо Сърбия, спрямо Османската империя, спрямо Румъния. Но не бива да се забравя, че той не освобождава абсолютно всички български земи, защото Северна Добруджа е отстъпена на Румъния, там Русия прави една сделка заради Бесарабия, а Южното Поморавие е дадено на Сърбия, при положение, че там има български екзархийски митрополити, че там хората с плебисцита казали, че са българи. И накъсването на нашето отечество. Но това, за това вина имат абсолютно всички велики сили. Това просто не бива да го забравяме. Но всеки случай 3 март е изключително важна дата. Една от най-знаковите дати в цялата ни иначе хилядолетна история. А в последните години всъщност нашия празник национален се превърна и в повод за разделение. Какво е вашето мнение? Доколко 3 март е най-важната дата в българската история и това ли трябва да е националния ни празник? За най-важна дата е много трудно да се говори, тъй като ние имаме много богата история, имаме много други важни дати. В крайна сметка не по-малко важни дати са и 6 септември, Деня на Съединението, и 22 септември, Деня на Независимостта, но не бива да забравяме, че имаме епоха на българското възраждане, че имаме епоха на средновековието, че ние сме една държава поне на 13 века, на практика много повече, ако будим старата Велика България на Кубрат. Така че тази дискусия вероятно няма да приключи скоро, но в никакъв случай 19 февруари по стар сил и 3 март по нов не бива да се отрича като важен маркер в цялото ни развитие като народ. И да не забравяме, че тогава българите от земите, които остават под османска власт, и след Берлинския конгрес, много злополучен за нас като решение, общините от Македония, от Северна Добруджа, от всякъде има адреси до великите сили, за да се спази решенията на именно този договор. За съжаление, в Берлин и руската дипломация дори не прави достатъчно да го защити. В крайна сметка, великите сили тогавашните имат интерес да има една по-слаба българска държава, княжеството между двете страни на Балкана, плюс Софийския Санджак, източна Румелия, която е тълкувана даже като автономна област, а не като отделна единица. И въпреки всичко, тогавашните българи, тогавашните ни предци са така нахъсени, така жаргонно казано, така мотивирани патриотично, че на практика имаме две български княжества и само след няколко години, през 1885-та, те категорично се съединяват на пук на целия свят, включително и на освободителката Русия. Така че можем само да мечтаем за енергията, за визионерството на нашите предци. И на тогавашните ни политици, аз малко така се отклоних от вашия първоначален въпрос, но тогавашните ни политици са визионери. Те гледат далече напред в бъдещето. Те не я кадат ден да мине, друг да дойде, както виждаме в последно време. И това, в крайна сметка, е така дълбоко обидно за самата ни нация и за собствената ни история. И това
се отнася за абсолютно всички политици. Разбира се, винаги има изключения. Аз не искам да генерализирам, но крайно време е в България да вземе надмощие тази патриотична линия в развитието, която се олицетворява от апостолите на Априлското въстание. Да не забравяме други важни дати. 20 април. Деня на Априлското въстание. Това е дата, която в никакъв случай не бива да се пренебрегва. В последните години тя се отбелязва на 1, на 2 май, на който на градовете според техния там собствен календар. А става дума за национално събитие. Има ли съвременни герои? Частица от опълченците от този връх носили се и днес сред българите, които пазят свободата ни всеки ден? Разбира се, че има такива хора. Нали? Може би ние не можем да ги открием. Ние им даваме възможност да излязат на преден план в днешната политическа шумотевица и всевъзможни турбуленции. Но онези хора, които тук, тези пет опълченски дружини, които се бият на този връх, защото шестата е оставена в резерв, нали? Както се прави по правилата на военната наука, те не са се смятали сами по себе си за герои. Те са станали герои по необходимост. И нещо друго, на 3 март или 19 февруари по стар стил, не трябва да забравяме, че големите боеве за прохода Шипка са през август предната, 1877 година. И че тогава нашите опълченци проявяват изключителен стоицизъм, който впечатлява целия свят, включително и руското командване, което отначало гледа на тях като пеши конвой на императора. Те се окупават тук със собствените канчета, защото една от слабите страни е, че няма достатъчно снаряжение. С пушките Шаспо, които иначе не са лоши, но в тези условия дават страшно много за всички, те наистина се бият с камъни и дърве, както казва Вазов. И в крайна сметка те устояват прохода. Връх Свети Никола е една от позициите, ние сме на него. Връх Шипка е съседния връх. Но когато се решава още на усилително събрание, т.е. един от първите актове на свободна България е да се издигне паметник на мястото, което символизира българската свобода. И не случайно този паметник, макар че е вдигнат през 1926-1930, се казва паметник на свободата. И е решено да бъде на Свети Никола, тъй като тук се има поглед и към Южна България, към Румелия. Тоест, идеята същото се отнася и за връх Бузлуджа. Там е последната битка на четата на Хаджи Димитър, на това, което е останало от нея, тези 40 и няколко души. И там се правят тези събори всяка година, както и тук, за да се види, че България ще се съедини и ще се обедини. Така че идеята за национално обединение е много силно застъпена в този ден. И не случайно за поколения българи, именно Сан-Стефанска, целокупна България, идеала, за който водим нашите войни за национално обединение. Това, че сме ги загубили по жестоката воля на геополитиката, не значи, че ние отново не сме в духовно единство с нашите сънародници в близката чужбина, ако използваме този така фриволен израз. Благодаря ви, професоре. Виждаме вече стотици хора са около паметника, за да отдадат почет на героизма и на всичко, което се случило тук преди 146 години. Продължаваме предаването. Още интересни гости от Шипка. Очаквайте малко по-късно.